Традиционната ни петъчна рубрика "Чети между редовете" с забавното четене и днес ще ни накара да погледнем към книгите заедно с нашите деца и то по нестандартен и забавен начин. Радостина Николова е детски писател, а Доника Ризова е журналист и днес ще ни гостува в ролята на майка, с които ще поговорим за кампанията и ще дадем полезни съвети на всички деца, които ще се включат в тази кампания. Ами сега ще ги поканя в студиото, за да си поговорим за забавното четене. Здравейте и добре дошли! Здравей, благодаря много за поканата. Здравей. Няма защо. И аз благодаря, че ни гостувате и че ще накараме децата да четат забавно. Често показваме всъщност кой се включва в забавното четене и говорим за това. Възможно ли е четенето да бъде забавно? Доника, има и пораснали деца. Благодаря за поканата. Аз съм посланник на кампанията на забавното четене. Вече поредна година, втора. И за мен е чест, че мога да се обърна и чрез ефира на България On Air към родителите и към вече порасналите деца, които гледат в този час и да им кажа, че четенето може да бъде забавно и че основната разлика между хората, които четат и не четат, е това, че едните могат да видят отвъд и да прочетат между редовете всеки текст, а другите по-трудно се справят с това. Чети между редовете и все пак Радостина е писател, детски писател. Как може да се пише забавно и какво се случва всъщност в момента с конкурса за децата, които не знаят, сега гледат, как могат да се включат? Не е късно, нали? Не, разбира се, не е късно. Конкурсът продължава до 31 август. Напротив, тепърва ще ги насърчаваме все повече и все повече да се включват. Как може да се пише забавно? Няма, според мен, рецепта да се пише забавно. Всеки един автор, за мен, пише по начин, по който това доставя удоволствие на него самия. Ако той успява наистина да се разсмее себе си и детето в себе си, защото аз вярвам, че повечето детски писатели всъщност са едни пораснали деца, ако те успяват да се разсмеят себе си, то означава, че ще успеят да достигнат и доколкото се може по-широка детска аудитория. Моята дъщеричка все още е мъничка. Не мога да използвам за пример. Да, тя по-скоро разглежда книжките чисто опознавателно, не може да чете. И не се заслушва много, докато и чета. Но вярвам, че колкото се може по-ранна връзка, ако родителите успеят да създадат един интерес от децата към книгите, независимо дали те ще започнат да четат или чисто ще ги разглеждат, е много полезно в бъдеще. И въобще фантазията е най-голямото богатство, с което може да разполага както едно дете, така и един възрастен. Нека да кажем все пак на зрителите до 30 август, но как могат децата да се включат все пак за тези, които не са разбрали, защото често говорим за това, но искаме да информираме всички и повече родители също да насърчат децата си. Какви са критериите и вече знае ли се какво ще бъде журито, кой ще оцени най-талантливото? Може би да започнем с това как могат децата. Да. Аз прекарах преди обеда в сайта Аз детето. Има секция за родители, секция за учители. Има интересни новини от сферата на спорта, за това къде децата могат да спортуват през лятото. Различни съвети, видеа, интересна. Полезни, абсолютно не само полезна, за родители, да, за деца и за учители. И за по-пораснали деца включително. Така че първото нещо, което трябва да направят е да влезат в детския портал Аз детето. Там ще намерят пълна информация за това как децата могат да си изберат между няколко детски книжки, да напишат техен финал на тези книжки, защото и ние вече като големи читатели много често ни се случва, като затворим последната страница на една книга и да си кажем, не трябваше да завършва така. Да, имам свой финал. Да, аз имам свой финал. Ти като писател още по-добре знаеш, че финала може да бъде абсолютно различен. Всеки сам да прецени. Всеки сам да прецени. Така че те ще имат тази уникална възможност да развихлят въображението си и да напишат един текст. Там е описано с каква големина. Абсолютно свободно е. Той може да бъде под формата на есе или на някакъв техен размисъл върху темата и да отговорят защо смятат, че така трябва да завърши тази книжка. Родители, които в момента ни гледат, съм сигурна, че в крайна сметка всеки родител би искал детето му да е номер едно. Родителите как да помогнат на децата, без да влияят на това, което те ще напишат? Предполагам, ще се гледа и правописа. И трябва ли родителят да взима отношение? Ще усетите ли вие като хора, които ще определите, или хората, които ще оценят децата? Аз лично... Дали е помогнал родител?
Аз лично бих насърчавала родителите да насърчават децата, но да не се месят прекалено много в творчеството им, защото усеща се, когато един родител започне да помага на детето. Честно казано, ако едни родители пък започнат да показват и да помагат и с правописа и пунктуацията, пък няма да е честно спрямо други деца, които не разчитат Точно на помощ така. за това. Ние сме подбрали критериите за оценяване изключително старателно. Всеки един критерий носи различна тежест, различен брой точки, така че да, ще взимаме под внимание пунктуация, ще взимаме под внимание оригиналност на идея, стил и така нататък, но всеки един от тези критерии е с различен брой точки се оценява, така че на финала, когато всяко едно произведение бъде изчетено от всеки един от журито, да му бъде поставена максимално обективна оценка и Вие сте избрали и вечни произведения, според мен, едни от любимите на малки и големи, и на тези, които в момента ги четат, пък и на нас, като вече зрели родители. Да кажем на децата, кои са произведенията, върху които ще могат да завършат и да напишат техния финал? Произведенията са Пипи дългото чорапче, много любимо, Малката кибритопродавачка, следващото произведение е Малкият принц. Да, и четвъртото произведение е Котаракът в чизми. И четирите произведения са изключително благодатни, както за размисъл, така и за всевъзможни сюжети. Така че с много голямо нетърпение аз лично очаквам да видя какво ще родят детските главици като всевъзможни сценарии на тези прекрасни произведения. Да. Искам само да допълня, че конкурса не е за амбициозни родители и за баби, които да, ще насърчат през лятото. Бабе, сядай да пишеш. Бабе, сядай да пишеш и сега, бабе, напиши го ето така и внимавай и пак го препиши. Най-малкото, защото тези неща ще бъдат писани на компютър и предполагам, че повечето баби не са добри в това. Конкурсът е за децата, за развиване на тяхното въображение и се опитва да се пребори в някакъв смисъл в една силна конкуренция на лов на покемони това лято. Децата да ловят чрез въображението си интересни истории, и чрез да тези книжки. Нови. Да, и самите книги са подбрани по много интересен начин, защото ние знаем, че Малкият принц, прочетен на 8, ни дава едно точно познание за света. Прочетен на 18 съвсем друго, а пък на 38 можеш съвсем да друго. Четеш между редовете съвсем други неща. Така че това означава, че децата, които са на една възраст, ще напишат един финал за Малкия принц, по-големите може би ще напишат друг финал. И това е интересното в този конкурс. Аз самата бих написала друг финал на Малката кибритопродавачка, но никога не бих я прочела отново, защото тя искрено ме разстройва. Да, има и такива книги. Вие сте избрали една от тях, която пък ще видим, може да има разтърсващ финал от някое дете. И да кажем за финал, до каква възраст могат да участват децата, от каква до каква възраст? Да, възрастовите групи са подбрани в две категории. От 8 до... ще ми помогнеш ли? От 8 до 12, от 12 до 14. Да. Значи ние не можем да напишем финал, както ти каза. Би написала, но не би прочела отново. Да, така че това също ще бъде взето под внимание. В две възрастови категории ще бъдат оценявани децата. И знаете, едно дете на 9, за разлика от едно дете на 14, пише по различен начин. Какво може да направи един родител? Може да разкаже интересна история, свързана с книгата, за да накара детето да я прочете. Например, Астрид Лингрен пише Пипи дългото чорапче през 1941 година, когато нейната 7-годишна дъщеря Карин е в болница. И самата Карин казва: мамо, разкажи ми приказката за Пипи дългото чорапче. Тя измисля тази героиня. И така всъщност се появява това прекрасно произведение, което в началото първото издателство, на което е било предложено, отказало да я издаде, не е видяло потенциала на този бестселър. Могат да измислят интересна случка, която да провокира децата да напишат финал на приказка. Реално погледнато, самото четене, не знам, предполагам и вие самите четете така, но когато аз чета, просто самите идеи постоянно извират от мен и мен ми се иска да допиша сама финала, така че... Ами ние пожелаваме много успех на всички деца и ви благодарим, че сте посланици на тази добра кауза. Успех пожелаваме на всички деца, които ще участват. Благодаря и за теб специални адмирации, че отделяш време за четенето в твоето предаване. Благодарим ви за това гостуване. Всичко добро!